Започваме нашия лайф с Ангел Генчев. Поради големия интерес и многото запитвания дали се познаваме с Ангел Генчев, ето тук сме седнали заедно на масата, хапваме, пиваме и ще си говорим за спорт и разни други неща. Представям ви тук Ангел Генчев, изключителен щангист, световен шампион, европейски шампион, многократен олимпийски шампион, многократен национален шампион, просто титлите му са безброй. Ачо, кажи нещо за себе си. Как започна изобщо спорта вдигане на тежести? Всъщност беше толкова отдавна, че почти не се спомня. Самата идея да започна да се занимавам с вдигане на тежести беше, защото просто бях слабичко хилаво дете и живеех на ръба на циганската махла и трябваше да постоянни битки с циганите и трябваше да позаякна, за да нямам толкова бой или поне да бягам по-бързо. Първо тренирах бокс около 2-3 месеца, после спортна гимнастика около 6 месеца. И там паднах на докарване на много батути, не бяха сложили още обезопасителните и като скачах един ми крак хутна и апендицит операция. Викам, няма да стане с гимнастиката. И в училище и си тренирах сам по площадките. Набиране. Трети клас правих 22 набирания. Браво. Трети клас 22 набирания. Чисти. Това е много сериозно нещо. Сериозно, да. Да. И тогава треньорите минаваха по училищата и гледаха деца, които са с добра физика и търсиха състезатели. Треньора по щанги ме видя и вика, я кликни, без да се отлепеш петите, кликни. Я изпълни ръцете, да. Защото ела в залата да пробваме, ако искаш, ако ти хареса. И аз още в края на трети клас дигах 40 кг. Смятай. Пласкане. Трети клас, това колко години? 9 години? 9. На 9 годинки си бил. Трети, лятото, между трети и четвърти дигах 40 кг. Да. А аз самия тежах 32. Яко. Да. Аз влезнах 28 кг в спорта. Смятай за какво става въпрос. В края на пети клас дигах и аз 40. И смятайте си доста по-висок от мене. 40 швунг. И така започна всичко. И с леки прекъсвания там. Първото състезание участвах с фалшиви документи, защото няма години. Станах Яко. 5 или 4 и оттам нататък. Ако някой пише нещо, гледай. Второто състезание стана втори и вече третото почти до ден днешен. Няма загуби, да. Браво. С едно изключение на световното в Турция. Изтървах 2 пъти 160, но аз и нямах подготовка, имах 3 месеца подготовка от затвора. Ти тогава влезе, ти от затвора отиде директно на... Да, пуснаха ме отвътре Разкажи как стана подготовката за това първенство. И за какво беше в затвора тогава? Това първият път ли ти беше или поредният път, който беше в затвора? Всъщност първият път. Да? Първият път, но по едно и също време ме вкараха с Тайсън за една и съща тъпотия, обвинение в изнасилване. Дълга и широка, нито изнасилване има, колкото имаше и фурентрил в урината. Точно така. Всичко друго може да има, но не и фурентрил. Това ще говорим по-късно. Да. Колко време имаше реално за подготовка в затвора преди да отидеш на световното и как изобщо те пуснаха, нали? Как пускат някой от затвора да участва на световното първенство? Повярвали съм как. Върнахме по спорта. Да. Имах огромни притеснения, че ще остана в Турция преди им. На гъм образ. Пуснаха ме просто. Да. Разкажи за тренировките малко в националния отбор и особено за зрителите ще бъде много интересна подготовката за самата олимпиада, за прословутата олимпиада, в която ти си единственият човек с най-голямо лично тегло, който вдига 3 пъти собственото си тегло. Тук ще поясня, че Ангел Генчев прави
успешен опит на 202 кг и половина сласкане в категория до 67 кг и половина, което никой не го е постигнал в света. Кажи нещо за подготовката. Как беше? Чували сме нещо като за концлагери и така нататък. В общи линии, да, може всеки го приема както иска, но то се е 6-месечен лагер на 40 извори над Асеновград. Това са военна база, там стоят погребите на Трета армия и има клон с оходни двойки, с кучета, с автомати и обикалят постоянно. И не може да е огромен комплекс с едно езеро по средата. На първия етаж е залата по щанги, на втория етаж ще се храним, на третия спим. И не мърдаме оттам 6 месеца. Няма свиждане, няма седно си затвора, за да не се разсевят хората. С Борислав Гидиков 2 пъти сме се пробвали да бягаме, защото идва персонал, една чавдарка, един рейс. Нали, лелките там, дето не готвят, чистят алаба и ние се скрием отдолу печантите. Обаче докато слезе додолу до портала, рейса, там много завъртяно и бавно се кара, бежията веднага проброява хората, усеща, че няма. И войниците не скараха отдолу, като мишки. И искахме ставим да се напием, примерно, нещо, някой каже нещо, там моли само че кие 6 месеца. Кажи нещо още за самата подготовка. Колко ти бяха постиженията преди самата Олимпиада? Аз знам там, че поставя няколко световни олимпийски рекорда на тази Олимпиада. Това е едно на ръка, но аз трябваше да дигам в категория 75. Там ми беше силата и тежах 79 кг. Да. И Михаил Петров на му пръст. Тапата, той беше на 67 и се контузи. Удари се рамото. И някой трябва от горната категория да свали. Да. Защото от долната са слабички, той е топорчето там, където той на 60. Да, има малко. На 60 му беше трудничко, вече той е в залеза си. Той е по-голям доста от мен. Както и да е, и Славия, генерал полковник Василев и шефа на секцията там, генерал полковник Георгиев, векерът, само ти можеш да смъкнеш, да имаме 3 участника от Славия, Стефан Ботев и Борислав Гидиков. С него сме набори, да. И ако не свалиш Гидика, Гидика няма да участва. Гидика стана олимпийски шампион. На 75, да. Аз ги биех всичките, включително до преди да заминем за Япония, и последното контролно, аз съм Златев биех на горната категория. И свърлях 180, 220 тласка. Чувате ли за какво става просто? Обърнах 225, ще я си ги тласна. 180 изхвърляне. Аз на горната категория, на 75. Това ми е силата там. 215,5 беше световният рекорд на Александър Върбанов по това време. Нали така беше? 75. Свърлянето беше мой, 170. Да, ти имаш световен рекорд на изхвърлянето, 170 кг. Преди Олимпиадата. И това ми е категорията, аз не обичам да свалям килограми. Като дете много съм свалял и викам, беше 2 килограмите, знаеш каква мъка да свалиш от 80 кг. И почнах нарочно да ям, да не ме накарат да стана тежък, ама повече от 80 не можах да стана. И от 80 на 67, за 22 дена. Има ли някакви въпроси? Някой задава ли някакви въпроси в лайфа? По това време едва ли ще гледат. Нищо няма значи. Много голямо Ма по това време хората трябва да се прибират. Трябва да пътуват. Да, а кога всъщност започнаха първите състезания? Още като дете говорим за републикански, първото ти европейско първенство, първото световно първенство. Мисля, че беше 8 за 9 класа Ляно Силвадор. Завимаше първата световна титла. Да. И докато навърша 20, аз съм единственият човек в света, който е записан в златната книга на спорта. Тя е за всички спортове, не е само за щанги. Който преди да навърши 20 години е ставал 4 пъти поред световен шампион и 4 пъти поред европейски шампион. Няма друг никой спорт, дори и в щангите, в никой. И може би не им щеше да е така. Не може би щеше да е така, но той, за да участва на мъже, не участва на повече от 3 пъти на юноши. Един път го спряха там нещо, травма, кой имаше. И щеше да ми е наравно с мен, защото ние сме набори. Той е на 24 януари, аз съм на 31 67 година.
щеше да има тази възможност. Иначе, Спомням се, аз когато бях... дори Буб, където има 5 световни титли, но те са за мъже. Преди да навършиш 20 години, да си 4 пъти европейски, 4 пъти световен, никой не се е доближавал до това. По 3 има много. Това е невероятно, просто жестоко, невероятен успех. Това е България. България беше номер едно. И след това златната книга на спорта записват на им за 3 пъти теглото и мен за 3 пъти теглото. Защото сме го направили на голямо състезание, на голям форум. На световно, на олимпийски игри. А пък, въпреки че са ме хванали на пробите, това се стои в класацията за най-силен мъж на силовия стартнал. Съм на 8 или 9 место. Да, Ачо, кажи нещо за самото хващане. Аз знам, че там е цялата работа е толкова мътна, че просто няма за какво. Става дума за някакви кораби в... Просто нямаше олимпиада, де-факто от 12 години не е имал реална олимпиада. Лос-Анджелес и Москва, половината свят участва на едното, другата половина на другото и те шак работа. Демек половин олимпиадка е имало и сега за първи път има олимпиада, 88 реална. И там стопниха отношенията с Америка и Русия. И една малка държавичка като България да стане трета сила в света няма как да се случи това. Докараха три самолетоносача в залива и един руски. И предния ден Бен Джонсън преди да бяга дава едно интервю на канадска телевизия и един американски журналист му задава един въпрос и така отстрани. Той е пресконференция. Това е велик атлет, Бен Джонсън. Гледал съм как прави на 220-20-тица. Клякане. Направо ми остана го, че аз не знам. Браво. Силно да работа. Жесток спринтер. Да. И американци му задава въпрос и вика, ви не се ли чувствате вече възрастен? Така уязвява го, дразни го, базика го отляво, отдясно. И той вика, не се чувствам възрастен. Добре си някакъв... Дали сте в търговище, ще пише? Да. И американският журналист вика, сега някой ден ще ви поведат, нали, колкото и да сте силен. Всъщност Бен Джонсън го хванаха на това състезание, нали? Точно. А той сега ги съди, нали? На последен етап е на 4-та инстанция, оправдателно навсякъде, сега в момента делото е за пари, той му е включил делото. Защото по Олимпийския правилник не може една и съща комисия два пъти да има един и същи председател да носи пробите. Мистер Симеонов си го спомням още. И къде ги носи? На самолетоносача. Но поред защо стана така, да стигнат пробите до там, не където трябва да бъдат направени. В Олимпийското силно, например, където им е мястото. И Бен Джонсън подразни се от това и вика, виж сега, ти си американски журналист, аз съм канадец. Сега да ти кажа, няма непобедими хора. И мен седя някой ден, възрастен съм, вече за лека атлетика и така нататък, но съм достатъчно млад и когато и който и да ме победи, млад се чувствам, няма да е американец. Във вашия журналистически живот, така му направо му казва, вика, няма да видите американец да победи Бен Джонсън. Те Америка и Канада си имат и не такива заигравки. И какво стана, питаш, на другия ден американците взимаха допинг контрол на леката атлетика на военен кораб на самолетоносач американски. И мача приключи и го хванаха на пробите. Ето и Бен Джонсън също положително. И там не можеш да се качиш, да присъстваш на второто отваряне, обаждат се по телефона и ти казват, хванат си, би си майката и това. С какво сме написали? Това е положението. Те два пъти поправят листа. На моя лист Енчо ти е разказал. Аз знам, че в момента нали се действа. Адвокатите на Бен Джонсън отворят делата. На моята проба първо е написано стероид, някакъв анаболен, там руско наименование. После е задраскан и с химикал е написано, нали, печатно на машина отдолу. И както би трябвало да го извади машината, компютърно. И после отгоре е написано фуразимид. С свръхдоза. Все едно съм взел 7 хапчета наведнъж, фурентрил. Това са бабичките го вземат за обезводняване, като събират вода. Цялата работа е нагласена, де факто. И те забраниха фурентрила 6 месеца преди Олимпиадата. И се наказва 6 месеца или това са вкарали в списъка с забранените. Тогава вкарали са го 6 месеца преди това и се наказва малко. Като си мислят, че ние се чистим примерно с фурентрил и така нататък.
Ние не сме се чувствали фурентри, чистимо с китайски чайове тогава. Ето да кажем, да. Така че няма как да ме хванат в организма фурентрол. Да, и диуретичен китайски чай. Знам, че в момента се работи, нали, по въпроса, нали, относно тая положителна проба, нали, също се гледаме да заведем дело на Енчо, нали, там движи нещата. Не, аз съм си дал съгласието в Нова Зеландия бях. Да. Това беше 2017, нали, когато беше, имаш световни игри за ветерани. Нека да пуснем световни игри за ветерани, на които Ангел Генчев стана първи, съответно. Тогава Енчо Енчев стана първи, Асен Златев мисля, че стана втори. Не, Асен май. Порязаха го в изтласкането, два пъти на 90 не му дадоха несполучлив. Порязаха го два пъти. Нали, първият беше наистина сполучлив опит, просто не знам защо го порязаха. Той така си му стоят ръцете. Точно така. И с този опит ставаше първи. Два пъти ги тласна, два пъти не му го признаха. Но факта е, че ти стана първи тогава, Енчо стана първи, нали, в 2017 година, световни игри за Познавате ли с Георги Петриков? Да. Ето, не питат, значи ти отговаря. Кажи нещо за... Тук мога да кажа. Приятелче от Варна. Аз не съм го виждал от много години. Може би 20-25, не знам. Много давно се познавам, да. Може и да не го познавам. Добре, нека да продължим. Да. И след това, след участието в Нова Зеландия, подаде за тая проба за положителната. Не, тогава дойдоха една част от канадските адвокати да дам съгласието си да бъда включен в делото. И от... Какво ще излезе от делото? Делата са дела. Зависи дали ще се променят нещата, дали англосаксонската империя ще се разклати, другаря Путин ще разклати в известно време, за да има някаква дори половинчата обективност. Това означава много, защото ако пробата излезе отрицателно, нали, когато ги отворят, това означава, че златният медал трябва да ти бъде върнат и да бъдеш обещетен. Да не казвам в какъв размер, нали, за всичките тези години. Около 400 милиона долара обещетение. Дано да се случи това нещо, нали, с теб да... То е на последна инстанция, веднъж минали, ще минеш, защото аз съм вътре в делото. При мен има 3 нарушения на Олимпийската харта. Това, че се събира една и съща комисия, абсолютно прецедент. Няма допинг контрол специално. Второ, другия прецедент е нямат право да изнасят пробите на други места. Има си конкретно място, къде лабораторията на втората проба да присъстват. Делегацията българската. Аз вярвам, че това може да се случи и да ти бъде върнат медала. И отделно моето състезание е записано от японците за това салто, прословото. Салто мортале. Да, филма. Не обърна и живота. Как той не ми го това кой е виновно салтото. Преди да вляза в залата, камерата се включва и вървят японците след мене, правих реклама на Six Tiger. Това салто въртя 48 часа през минута. Евроспорт. И като обявиха пробата там нали, положително, още по-силно взеха през 30 секунди. Това няма лоша реклама. Има само реклама. Познаваш ли Величко Чолаков и мнението? Величко Чолаков. Познава го, разбира се, но не така добре, примерно. Величко е много по-малък от мене. Аз го познавах добре. Аз ще кажа 2 думи за Величко Чолаков. Величко Чолаков беше много готино, едно много готино, голямо момче, добър човек, даже с Милен Добрев, нали, лека му пръст, понеже аз внасям американски масла и добавки, нали, за хората, които ме познават. Те ми бяха представители за Пловдив и Смолян. Тоест Милен беше за Пловдив и с Смолян беше Величко Чолаков. Нали, ходил съм и на състезания, дигаше на едно световно ли беше европейско зала универсиада в София. Величко беше много готин пич и Милен също. Мога да кажа само добри думи за тях. Колко височина може да скачате? Това, че да кажа колко може да скача един щангист. Аз на скок на дължина, единственият човек в света, който е можел да ме уби, мисля, че с сантиметър и половина, 2 да е било, беше Иван Чекаров. От Бургас. От Бургас, да.
Никой не му е побеждавал на скок дължина. 3,24 имам от място. С штангетки, които тежат по кило и половина едната. Все едно с 3 кила в джоба някой да скочи с маратон. С штангетки сме скачали, не с маратон. С Иван Чакъров бяхме заедно. А на височина съм непобедим. Никой не може. На височината на очите си от място стъпвам отгоре. Познаваш ли Антонио Кръстев и коментари за него? Лека въпрос, знам го, да. Батонко си една весела тежка беше и интелигентен човечец. Доста. Имахме пререкания още с влизането ми в националния отбор. Бяхме задувани на Белица и врата. Подобен случай няма да казвам. На масата както си, аз съм обранец, за първи път сядам на масата, притеснявам се, при мъжете, пък аз съм юнош. 9 клас или 8 бях. На пробът на националния отбор за мъже. Ние мъжете на обранците ни отпред стоят и понеже там леките категории отпред пред него, а пък Батонко е до тях, за да им изяжда манджата, защото леките не правят. Той беше сам на нас. Да, и аз ме сложиха пред него. И той сгръбка на бъжета тук на по-високо и там с доктор и моктор и другите треньори. И аз съм там на твоето място сега. И той замяра Минчо Пашов лека му пръст с двамата лека му пръст, той слага си тук кюфтянци, целият заред той сгръб. И много го псува нещо, да е както и да е. Базикът се. И аз съм селско момче и съм си купил оттам от Иленция една фанелка така. И не от Иленция, от вьетнамците. Адидас, бяла и това ми е единствената и най-хубава дреха. Друго всичко тъшак. И съм я облякал нея, за първи път там ще съм в национален отбор на обяд. За първи път сядам на масата. И викам, ще може да не фърля, ще викам, че оцели викам с тези кюфтета с доматен сос. И тези домати няма изпиране, с фанелка, пари съм дал за нея. Келеш, и аз сега работите. Пал и направо нарочно ме клющеето, като се търкул на кюфтенцето, падна тук долу. И аз както си държа вилицата. Точно не мога бъркат. През масата трябва да ми е забъркат. Чакай, много буен, батко! Няма 6-5. Какво ме интересува, че си 200 кг? Аз съм 40-50, колко съм бил тогава, 60 съм бил. И бъжето умря с мен. Той прибледня. Доктора, не му умре. Той вика, толкова сланина има там, толкова сляза в билицата, ако ще умре, вика. Намери си майстор, какво стана, вика? Ангел Генчев е лук, батко. После кожата и фифи, колко са мадрали, братко. Какво ще разкажете за мадамите едно време? За мадамите. Не качо да разказва сега за мадамите. Аз съм забрал вече. Аз не съм ходил, не знам. 1000-та съм ги минал много отдавна. Опа! Още до 25-та година, после. Добре, нещо друго. Кажи за тренировките малко през това време. Тренировките преди Олимпиадата бяха сериозна работа. Да, специално за Олимпиадата. Те не че и преди това. Не бяха за... Специално за Олимпиадата. Олимпиадата ни затвориха 6 месеца и ни изкривиха от дигане. Вечер не можеш да спиш до 2-3 часа от болки, от всичко, а сутринта 9 часа трябва да се на закуска. Почваш да се събуждаш към 7:30, събуждат на 7:30, до 8:30 не останеш от крилата. Малкото пръстче на ръката и до кръка всичко и косата долу. Не можеш да мръднеш, като не почваш постепенно да се раздвижваш. Към как ще дигам днеска, няма да мога да дигам. Обаче като се раздвижиш, работваш сега си. Колко килограма е изхвърлял и тласкал на тренировка най-много? 180 изхвърляни с фитили, 177 с пръсти, 220 съм тласкал, 4 пъти съм ги тласкал, 225 съм обръщал и въжията е скачал на подиума, последва се контузиш. Но ще ги тласна 100%. Точно тогава на всяко контролно биеха Сензлатев. Може да е с 5 кг, може да е с по-леко тегло, но винаги го патя. А той наистина беше здрав. Сензлатев е легенда също в българските щанги. Сензлатев е невероятен също на 80. То ако не беше Сензлатев, аз нямаше да мога да сваля. Защото той измисля някаква, той занимава се с здравословно хранене и такива неща. Още от тогава, от дете. Беше преди Олимпиадата, беше спрял да яде месо, взе да ослабва, заболял кръста и го принудиха да яде, защото няма да може да се приготви. Питайте Ангел Генчев дали е идвал в Байчина. Баячо. Всяка вечер.
почти всяка вечер. В нашото село няма магазин и там кръчмата. Да. Кой го пита това? Малко насам, може Някакъв насам, господин беше. за TikTok. Малко насам просто нещо такова. Там е на такива екрана. Може ли Ангел Генчев да разкаже най-големия си бой? Той един ли е? Че кой ги помни? Кой най-големия си бил? Бъде му майка. Мнението ви за Яни Марчоков? Яни Асенов град? Марчоков. Няма да приема. Приятел ми е. Много добър, много як състезател. Изключително яка тежка. Виждал съм го да обръща 265 кг като перце. Той вдига за Катар тогава, нали? Да, като перце. И за тежка да имаш коремна преса е интересно. Тук отгоре пише, такива хора като вас двамата трябва да управляват спорта в България. Що не е България? Тя 97 се връща, така или иначе. Ще се наложи да се съобразяват. Но сега ни голямо мачкане, голямо чудо. Има ли други въпроси? Какво е мнението ви за българския национал? Той има ли сега? Нямам никакво мнение, защото то мнението се формира върху резултати. Да, но се Единствено оправят това момченце Карлос. с скандали. Да, Карлос наистина е много здрава момче. Доколкото виждам така, български талант. да, станалите са малко алабол. Да кажат какво мислят за Насар, ако беше по тяхно време. Щеше ли да е световен шампион в тази категория? Да, само че му трябваха още малко години. В смисъл още е много малък, защото тогава беше номер едно Асен Златев на 82,5. Нали? Тоест, Карлос дигаше на 81, сега е на 89. Обаче... Насър или Карлос казва? Насар, да. Карлос Насар. Карлос Насър, така се казва. Да. И ако беше, само извинявай, ако беше на 20-21-2 години, нали, още да знаехме тогава, може би да. Ама на тези, нали, 17-18. Христо Бориславов. Резултатите говорят за... А такава тренировка като едно време те не могат да направят, защото първо, примерно, Аз мисля, че Асен Златев няма ли 230 тласкане на тренировка? може да има, Мисля, че да има. 230. Вече в Япония мисля, че има, да. Да, защото 225 тласна, нали, направи световен рекорд на къде беше не в Любляна. Това е било преди Олимпиадата. За Олимпиадата мисля, че трябва даже и 232 тласна в Токио. Да. Там база за климатизация на 20 Да. И там почнахме. Аз там на 71 кг и 300 грама съм тласкал 217 точно така. Така е, човек, в момента световен рекорд е 198 на 70. 217 на тренировка и съм свърлял 172. Моля да каже Ангел колко тласка обръща в момента. Велик сте. В момента примерно подлег бих обърнал 120, но не съм, само мога да кажа колко клякам, 170-80 правят бойки. И месец преди състезанието ще направя 4-5 тренировки, иначе изхвърлям по 50 кг и тласкам по 50, само да ставите да се вработват. Защото на дърти години много се схващат и много трудно се въртят лакти. И не обръщам разножка, нали, голяма тежест, само с 50 кг, а клякането е до откат. Вярно, че Ангел Генчев излиза от затвора за състезание и ги мачка всички. И да. Даже ми се е случило не веднъж, 2 пъти ми се случи. За Нова Зеландия излязах и на другия ден летях. Заложих си джипа, Land Cruiser Toyota, като знам там, че имаше награден фонд $6000, новозеландски, и го заложих за 5 да си платя 1800 и нещо евро беше билет. Който го вземам в последния момент, скъп, отиване и връщане на Нова Зеландия. И станах първи и приведаха ме парите и федерацията ги откраднаха. Те се убиваха фалит, всъщност аз бях 127 на синдиката. Били ги привели по грешка на някакъв клуб там. Таша кралата това не е държава защо. И да не говорим за федерация до сегашна. Питат защо сте били в затвора. И за много работи. Първият път Кажи колко пъти, за засилване. Това беше първият нататъка тъпоти и такива, побоища, разни. В смисъл, не съм се...
Един престъпник е престъпник, ако убие някого, наистина умишлено. Или краде някакъв крадец, нещо такова. Това са някакви хулигански тъпоти. 2 пъти съм лежал за хулиганство. А един Добре. път за шофиране в нетрезво състояние. Не, виж сега, системата на хапелите един път. За това говорим. Вече си за най-малкото нещо. За капелите един път Пак край. аз съм сега, примерно, някой насрам полицай, тук дето ми е съученик или по-малък от мен или по-голям, дето му знам и кътните зъби, примерно как момичета са го били с чантите и суполанко и си посмърчал суполите си ги ел, като малък. И той първо се дразни само като ме видя, аз съм висока топка, той даже не е топка, той е спукана. И нормално, системата те захапала веднъж, ти си лице и салатоха, за най-малкото нещо. Ще съм ударал на някой един шамар, ти луда работа. Те се бият всяка вечер, се избият хората. Мангали тяхни, защо не ги съдят? Мнението ви за Стефан Ботев? Стефан Ботев, ето Ячо да каже, аз мога да кажа, ние сме набори с Стефан Ботев. Аз съм съотборник с Стефан Ботев и се готвили заедно за Олимпиадата. Много велик български състезател, тежка категория. Някой също съм го виждал като мачока на такива тежести. 260 ласкане на 110 кг лично тегло. Добре, Да, нали Стефан Ботев, нали? точно така. 260 кг на 110 кг лично тегло. Не 180 кг като лашата лакадза. Нали? Да, и като Бат Тонков. Смятайте за какво става. Просто Стефан Ботев... Биеше Бат Тонков за Олимпиадата. Добър треньор ли е Иван Иванов? Моля? Иван Иванов, добър треньор ли е? Ячо да каже. Първо трябва да стане треньор, после да стане добър. Лошо ли е при тренирането? Не. Аз мисля, че да. Тук обаче съм... Виж, чакай сега. Вие бъркате оборота с печалбата малко. Лошо ли било преди? Плиз, Виж сега. хапвай. На кое викаш, аз знам Ние като без това сме си на лайф, така че... Какво значи при трениране? Какво разбираме? Ако един... Какво пречи, пресегни се. Само искам да уточня нещо, какво значи при трениране. Всичко зависи от ситуацията. Ситуацията, примерно сега, ако аз притренирам, аз тренирам през ден и по-малко. В случая, двамата мога да тренираме. Ако тренираме всеки ден и той е сигурно всеки, това направо се бава майка. Да, на тези години, да. Но не е за годините. Възстановяването на човек. Не е за годините. Дълги години. Поне 7 трябва да се тренирал всеки ден. Без почивка, както нас, тогава няма притрениране. Нали ти казах как на Олимпиадата се раздвиждам 1 час преди да стана от кревата. Не мога да стана. Дори да запали сградата, аз не мога да стана. По-малко. Едното пръстче, другото лакетчето, коляното, глезана, докато се изправя прав и едва слизам до столовата по стълбите. Викам как ще дигам днес, като е всеки ден. И след малко се раздвижваш и гаса. Баджията имаше много сериозно и ясно виждане по въпроса и ние успяхме да го докажем, че е вярно. Аз нямам една травма. И ще Ивана Баджиев ли го прецака в Сеул? Не. Как ще прецака Ивана Баджиев? Глупости на търкалето. Аз в Япония съм дал 4 проби и тук една. Преди да тръгнем и там буквално през 3-4 дена идва. Още от самолета, ела проба. Ние вече сме се изчистили. Още каквото и да сме вземали някакви стероиди на болни, то друго не се вземаш. Примерно болани разни по 2-3. Аз през живота си най-много съм вземал 5. На ден. Примерно болана. Те не знам по 2 или бяха по 5 мг. Ами яка тренировка и това е. Много, без тренировка. Забрави, колко ще дигне това на бол? Каквото и да взимаш, да. 15-20 кг. И то ако тренираш. Ако не тренираш, може нищо. Може. То било, вземали са много лекарства, когато не са знали какво е действието и така. 70-те години там. 72-та, 76. Да. И след това вече всичко се отпърли. Чувал съм за такива космически вземания, ама не съм ги виждал. Много хора питат Тачо сега на това европейско първенство в Ирландия, като за ветерани нали ще вдигаме двамата. Много хора питаха дали ще вдигаме в една категория или в различни категории. Такъв зор трябва да дигаме в една категория. Да.
в която и категория да дигаме, ще ставим първи, така че долната, горната, Да. ще дигаме в различни вземи два златни медала. Точно така. Това беше. Кандидатстваме в петък, извинявай, ще прекъсвам, в петък сега сутринта. Сенчо Енчев сме привесен вече в и това 9 кажи, часа, да. в 9 часа сутринта. Да. Има прозорец между 9 и 10 някакви ще стане при ресорния замминистър. Да подадем документи за лиценз на отделна федерация за мастери за ветерани. Защото Как ги виждаш нещата с тази федерация? не знам как ги виждам. Ние трябва да имаме бюджет, дори да е бюджет, че поне да не си плащаме пътя и билети и такова. Имаш ли представа, гледала си колко е в Ирландия един хотел? Ами не съм гледал още. Не, като погледнеш, ще се зави свят. Аз съм обаче- обиколил целия свят, няма по-скъп хотел от Ирландия. 400 евро Сериозно? на вечер. Ще се спъни козината. Тук е момента да кажем нещо, защото много често ми задават въпрос, нали, ние ли си плащаме нещата, спонсорират ли и така нататък. Никой не ни плаща нищо, всичко си вадим от джоба, за съжаление, защото просто няма федерация зад нас, която и нямаме никакъв бюджет. Държавата трябва да не спонсорира. Не било, вързали се не за здравка, тя се води на мастерите там. Тя е на цялата мастерска. Цялата мастерска група. Лекоатлети, една лекоатлетка направи световен рекорд. И това не е ли високо спортно мастерство? Световен рекорд е това. Не е клечка за зъби. Те казват така, за високо спортно майсторство се дава. Абе, тя прави световен рекорд и Колко по-високо майсторство? Колко по-високо от световен рекорд? Аз не знам някакво по-високо. Световен рекорд не е високо спортно майсторство. Това е най-добрият света резултат. Аз не мога да Кой ги е бил разбера. най-близкият приятел на Ангел Генчев в националния отбор? То ако посочи един, ще обида другите, всичките. Дори за известно време съм бил капитан, като сваляхме въжието от властта. Може би погрешно го свалихме. Криво. Има разни коментари тук отдолу за това. Едно момче пише: направете си сметката, ще се съберем, като няма държава, ние сме с вас. Мога да кажа да сте живи и здрави само. Мога да му отговоря само, че този момент много ускорено наближава. И аз по миналата година им разправям, че 97 година се връща на разни умни тарикати и политици, обаче те не вярват. Манипулация ли беше ония филм за Иван Абаджиев, в който викаше: не искам оперирани и контузини? По комунизма да си го снимали там, това беше там. Пеева ли, това беше, нали да го снимам. Пълна манипулация. Единственото реално беше, ако може да го намерите от някъде, да го гледате, моето интервю на живо с Кигорки всяка неделя. Бяхме аз, Кирил Кунев, Батонко беше не в Австралия, тук всяка неделя в България. На живо. Той беше единственото предаване на живо в комунизма разрешено. И изтървахане на живо, тогава искахме да сваляме въжията. Ние всъщност не го свалихме, Норикян стана в шофьор. Но заради тия прекалени тренировки, защото той като се върна от Олимпиадата, той тем превъртя. Човека, какво да прави? Руснаците дойдоха 3 пъти да пазарлъци да правят, да разделяме медалите. 5 на 5, викат, обаче на им ви го слагаме на вас и демек 4 на 5 и те стават отборно първи. Въжете вика няма който би. Тогава такива бяха правилата, великите Какво си. мислите за Янко Русев? Велик българ. Велик. Какво да мисля? За Наим Семеноглу? Пак велик. Най-добрият щангист. Спорно е там. Това е единственият щангист. Единственият щангист, който може да му Не искам да кажа конкурира или да е по-добър от мен. Който вдигна 3 пъти собствената си загъл плюс 10 кг. На 60 кг тлас на 190. 190 на Да. Това е просто направо извънземно. Много добър. И двамата какво мислите за Киро Брейка? Това пише. Колко пъти да казвам, че с Киро сме приятели, какво трябва да кажа? Познавам нали, много добре, да. Тук един господин 10-ти път пише: поздрави на Ангел Генчев, аз съм от Баячево на Аличкото Братовчеда и съм фен предаване. Добре, много благодаря. Не поздравите. Да. Той мога да му поздрави, защото ще му види примерно след час-два или утре. Да. Но, благодаря. Браво. Че някой си направил труда да гледа. Поздрави от Стефан Топуров. Браво. Поздрави, Топурче.
Мнение Той е първият човек, който се дигна на 3 пъти. Той е първият човек в света, който вдигна на 60 кг, 180 кг. Стефан Поров остана в историята като първия в света. Да. Да, нали? Поздрави от Бисер от Габрово. Жив и здрав да е. Биската. Пак отново Ангел Генчев да разкаже за отнетия медал. Той го Какво да разкажа? разказа. Аз моето медала. Там нямаш власт на такива велики сили, като Русия и Щатите. Ти научно мога да направиш. Майната. Обаче имаш интересни неща с медала. Дойде Александър Рабанов да ми каже, че съм фанал, защото никой не смее да дойде, да не го прибия като куче. Никой не иска, ни треньор, никой не иска да ми казва. Да. И този дойде, вика, не са нещо. Хапвач. Айде, Както и да е, казваме, аз не мога да взема решение на къде да тръгна. Такова смазващо се едно тип земетресение 12 по Рихтер, пада целият блок на главата, смачката и не мога да мръдна. Седя и чувам как на Гръблев долу, от него го хваща два дена преди това. Да, Митко Гръблев. Аз си помислих, че Гръблев сам се взел фронтрил. да. А пък при него на границата. Да. При него фронтрила е взет, примерно мистер Симеонов там, който носи пробите и се изпикава той и сменя пробата. И нали, минал е през организъм. А при мен са бързали и нямам време, чупили няколко парчета, не мога да го числят колко ще. Той идва така, че 20 минути преди състезанието или 40 там да се спомня, все едно, аз вече съм свалил, минал съм кантар, все едно съм лапнал 7 фронтрила. Аз съм свалял 12 колара и половина. Направо ще се сгъна така на секундите, няма да мръдна, не да дигам 200 кг. Аз не съм ходил веднъж да пикая в рамките на 3 часа и половина. Камерата, японската постоянно на гърба с боряч и дават пак загравки, всичко, храна, какво ям, какво, всичко. И аз не съм се отделял един. Българите си дигнаха Христо Меранзов с този буклук на филма Дърт. Да е пукнал. Да неговата майка Дарен Коросмук. Малко по... Какво по-бе, няма това. В TikTok е да живи живот, не ми казват нищо, че аз съм напсувал една отровна змия. Добре. Той на филма го изкараха, той е болен от левкемия беше тогава, трябва да е фърлял къщите вече. И изкараха го в коридора на болницата, снимаха, облякаха му костюма и пак с какът змия, бе. И пак, бе, той ще умре на смъртния си удар и лъжи, бе. Майка ти мръсен буклук, долен. И ба майката, той на щанките, предаден на руснаците. Той лично той не продаде. Той отговаряше всяка за вдигането на тежести, спорта и нашите резултати излизаха в Руска дума на другия ден. И как те, да не сме ги канали на контролно, то закрито и върти, всичко секретно, на другия ден излизат в Руски вестник. Тя си бала майката, той буклук, записва всичко. Сякаш е разбирал щанги. Той никога не е бил щангист. Защо записваш резултатите? Да ги кажеш на руснаците. Мърша долна. Както и да е. Аз там на Олимпиадата го гоних с един нож. Той искаше да спре отбора още преди мене. Митко Гръблев, като го фанаха, и баджията вика, теб съм абсолютно сигурен. Ти сигурен ли си? Викам, аз съм на последните 50 дена съм вземал по две капчета, съм ги спрял 25 дена и съм чистил лица, съм вземал 10 пъти по-малко от другите. Щом тях не мога да ги хванат, Гръблев мога да се фаща, дали нищо не го фаща. Към Гръбчо, може да си взел някой фронтрил, защото много трудно свали. 2-3 пъти припада съм го измасал от само. То не част лесно свалих, но поне не припадна. И вика, може да се подлъгал нещо и балява майката. И вика, сигурен ли си? Викам, абсолютно. И вика, паспорта от тебе ли? Той, Меранзов иска, дайте си паспортите. И взема на бажията, и аз викам, моя за кой ти го давам. И като си масажиста ми реже доматки, там ми прави сиренци, български смешки, ще го донесе за след кантара. Таман се бях стеглил, още не съм, вода не съм пил. Дайте си паспортите, няма да участвате. И бажията му го дава и вика, Гояро Меранзов, се излагайте. Гръбев може да направя всичко, не? Ако фанат още 2-3 и ще върнат делегацията. Те ако фанат 3 човека, връщат делегацията. Трябва да фанат 3. Няма. И си даде паспорта и аз дръпнах от ръката на Меранзов. И аз си би майката и помярна. Викам, старши, ето ти паспорта, ти гледай и край, Меранзов не мога да спре. И той тръгна нататъка и то съска като змия, вика.
Аз телята ви имам данни, че си ходил до американското посолство. Ходя да го разглеждам, викам, отвънка, ама аз после и вътре влизах. И с едно куфърче нагоре, викам, не, заплаши ме, вика, като се върнеш, ще стане като не им, вика, ще има и смъртна присъда. Бе, дай, бъд, твоята майка, я викам, като сега ви хвърли, то смешно. Мисля, той с пластмаса одръжка, така малко нощо за домати. Като го погнах пистолите нагоре, майка ти, буклук, дърт, кукът се цека, вика ти като се видиш, като се прибереш, викам, дали ще се прибера, как мислиш? И както и да отидем да състезание всичко. И стана тая работа с допинг пробата. Като ми каза Върбанов, ще седя в стаята, не мога да мръдна. Не знам какво викам. Ще бягам. Няма какво да правя. Това измислих. И взех си медала, чантата, викам, ще си бягам в американското посолство. Говорител на Свободна Европа, мисля, че Георги Костов се казваше. Ма беше видял там на нумизматичния пазар, ма заговоря на български. И аз вече знаех кой медал колко струва. На леката атлетика бяха по $100,000. На щангите и в Чинджос. 15. Защото от източния блок сме по-евтини и по-лесно се продава. Как ти де? Никога не е имало пари в щангите. И мъжки спорт. И така бяха обявени. Примерно за моя, понеже там стана легенда, стои салто малто, глупости, световни рекорди, олимпийски, 3 пъти теглото. Примерно може да го продам за $25-30,000. А сега, което като е Слушай, сега той е безценен. Минимум. И викам, аз стои медал, че и точно от това смачкане, от този стрес, дето направо не мога нито да мисля, нито мога да мръдна. Така, като ми го каза Върбанов, направо край светът свърши за мен. И чувам отдолу в градината, до терасата съм на една маса, така на един диван, чувам Гръблев вика, как не, пък като станеш олимпийски шампион, ти дават един плик с $5,000. И медала. Но това не ти го дава държавата, ти го дават корейците. Уважение. И Меранзов да не ги загубил или да не ги откраднал някой, сякаш там кръци има, няма олимпийски шампиони. И ги сложиха в касата на българската делегация. И му викат, върни медала. И той вика, добре, нали трябва да го върнат на олимпийския комитет. Бах, ти ще вършиш медала. Така че ми дал, че това служба. И чувам Гръблев, ами парите ми, и тях ще ги върнем. Къде ще връщат пари? Бе, милата ви майка е крадлива, викам, сега ще ме идете коя. И докато се разправят с Гръблев, аз през терасата заря. Като долу и гледам един кореец заключи там, где се спира водата. Една шахтичка вътре там. Пролят Райграс градинки, защото там топличко. Изсъхва бързо Райграса. Викам, тук шахтичката отворих, отстреляна дупчица. Купаха и така и броих, тук медалчето там. И обърнаха. Стаи май целия потом. Няма го медал. Викам, търсете го, гледам някой открадва медал съм майка. Ще върнат българската делегация, ако не върнем медала. Викам, паричките, патенцата. Ти и моите там. Викам, паричките, иначе медал няма върт. Не знам, не се спомням за Гръблев дали му ги върнаха. Заради мене и не. И вика, че ти ги вземем в България. Бе, ще си вземеш в България. Накупувах си 20 сака големи с колелца, с бокуци, разни дънки, мънки, който ми дойна. Само да не са пари да... Луда работа беше. Добре, ти мисля, че имаш някакво предложение за друга държава да вдигаш тогава? Съм любал. И сега последно в Нова Зеландия 3 предложения да остана. Тренер по кросфит. $7,000 заплатен. Къде? И само викам, добре, хубаво. Викам, то с път много голяма. Той вика само на нова година, 2-3 дена. Кой не те разбрах, добре, викам. Ти пак в затвора ли ще ме вкараш? Нищо, че и по-лъска. Ще стоя аз тук сутрин до вечер и аз и би майка. Ще махна свободния начин на живот на България. Да. Няма по-велика държава от България. Нека да кажем сега. По-красива нищо няма. Имаме един много голям недостатък, нали? Няма и нормални политици. Келеши, педераси, шпатки и така нататък. Няма и да имаме. Ако убием война на Путин, ще имаме. Той ще ни преземе и готова работа се намести. Че друг вариант нямаме.
Да кажа ли, че е добра идея? Не е лошо, не е лошо. И без това не съм в добри отношения с американското посолство. Ама не бе, англосаксоният, който има за приятел, се едно има таралист за възглавница. Няма. Генчев държи ли още язовира, с какво се занимава? С какво се занимава в момента? В момента от 6-7 години изкупувам зърно, слънчогледи, царевици и такива работи. Сега просто от, може би от 3-4 месеца започнах при един борец при Азис, една фирма за яйца, за носачки, Квинс, тя е втората по големина в България, съвсем скоро ще стане първата. И съм много по-добре, защото няма търговия, иначе си бях добре под зърното. И с зърно се занимавам в момента, но то просто няма търговия, както почна в Украйна. А те ако ме питат за този язовир дали го държа, то аз го държа от 30 кусор години браконьерствам на него. Я ги бив майката. Ама те крадат с газа си цял ден, ти за кокошка няма прошка за това. Я да дойдат на язовира да му хванат. Ги издава. Ще загасят тикток. Няма. Откъде познаваш Христо Стоичков? Така е интересно. Откъде той е? Той е една година по-голям от мен, как мога да не го познавам Христо Стоичков. Познавам го. И от Вис, и от всякъде. 66 набор, Ачо е 67, аз съм 67 януари месец, едно съм 66. Мога да не познаваш Стоичков. Да си голям спортист, той е най-великият футболист за всички времена. Български. Да, български. Други има много големи, но Тук има недоволни господа, че си казали Путин да не превземе. И колко обявим война, какво ще стане? Ще го Сега ние победим не ли? сме го казали буквално. Ще го победим. Не сме го казали Шега. Това е... Недоволни лезачи има някакви, които движат американски газове. Чакай, Така е, брат. Не, това е хумореска, просто чувство за хумор. Ама добре, как ще пратят български контингент да се бие в Украйна? Това да не е наша война. Как ще отида? Аз съм офицер от военно контрразузнаване. Да не говорим такива. Ясно, ама ти ще ме мобилизираш, ще ме пратиш на война. Да се бие за България или за кого? За НАТО? Няма как да стане. От вас се обърка в поколенията? Кое е наред по поколенията? Кое не се е объркал? Макдоналдс не обърка. Гадната храна. Това е. Това ги обърква всичките. Момичета с такива мотори, момчета с гейове още от тях си и бала майката. В детската градина момчета човек 4-3 кила. Тия пилета са, не дей тя ящи пилета. Реклама на градус, но ящи пилета. Най-ефтиният, най-гадният хормон на растежа е вътре. Не може в природата, добре гледано животно, на свобода, всичко да стане за 6-8 месеца, а тук за 33-4 дена. Тя е луда работа. И то става килограми. Бяло, луита му е бяла вътре. То е химикал абсолютен. Остави го това. Кажи един съвет за дълголетие в спорта на хората. Който и да е спорт, най-големият съвет не ящи пилешки. Ни пилешки гърди, ни нищо. Ако не са гледани в природата. Разкажете какво сте се хранили, когато сте тренирали. С всякаква храна, но на нея пише БДС, български държавен стандарт. Казах ли го? Какъвто тук няма. Какъвто тук няма. Кой? И да не е пилешко и месо да ядеш в прасето, как го гоява? То за колко време става? 6 месеца. Даже няма чиста за 3 храна, месеца. чиста храна. Чиста истинска храна. Познато ли ви е името Ангел Арнаудов? Занимава се с щанги? Аз не мога да се Сега на първо четене мисля, че ми е познато. На първо четене даже то ми е познато името, но как изглежда, не мога да ми дори. Не, ако го видя да снимка, аз просто не мога. Ако кажеш от коя е играта, ще ми излезе снимката. Много отдавна вероятно не съм го виждал от 30 години. Познато ме е, да. Като име, значи не мога да ми изплува портретата, главата ми е каша. Има ли друго? Не разбрах какво в крайна сметка им е мнението за Иван Абаджиев, положително или не? Най-големият треньор за всички времена във всички спорти, не само в щангите. Той прозрява една идея. Освен това натоварване, дето говори за претренирането,
освен, че можеш да стигнеш ниво, в което не можеш да претренираш, а можеш само да се развиваш, но това се стига с много трудно. В крайна сметка Все едно, неговата методика цял свят я преподава. тя е във то не всички, неговата, във всички защото- спортове тая методика. Въжи. Той прозря, че трябва да правиш на тренировка това, което правиш на състезание. Не да ми правиш там борците да ходят да играят матчи и обратно. Само това, което правиш на състезание. Изхвърляне с ласкане. Това е положението. Иван Абаджиев ще остане в историята като Няма- най-добрият треньор Да. за всички времена на българските щанги и изобщо на щангите в света, в световен мащаб. Произвел изключително голям брой световни, олимпийски, европейски Мога да шампиони. кажа само с две приказки. Вие решете се. Щом колко голям треньор трябва да си, те викат бил химик. Какъв химик в България? В Германия има институти, в Америка, които се занимават с химията на спортовете. Те контролират кой препарат да е забранен, кой да не е. И това са глупости на търкалета. Ние познавахме един бил на бол български. Та шак работа, който дай не става за дигане, ставаш като рендет, ако блокираш върт, ставаш. Тут не си бърз, баланс. Както и да е. Щом успя да направи от тренировка, защото наистина Александър Барбанов тренираше да си бе майката и го слушаше в въжията, ама блъскаше като идиот. От този човек, който не може да върви като Чарли Чаплин, като не може да топне топката два пъти на баскетбол, ни футбол. Прави колко световни рекорди. Той направи толкова стоен, направи го световен шампион, знам, 2 или 3 пъти става. Той смени Янко Русев, де факто. Да, Да. и го смени с доста по-голяма. Мислите ли, че в днешно... Секунда. Слушам. Здравей. Тук малко разгладам. Даваме едно интервю. Нищо, кажи. Сега ще дойде Ангел Генчев. Не се притеснявайте, много важен разговор има по телефона. След малко ще дойде, така че не е проблем. Много интересно интервюто с него. Изключителен щангист, изключително силен характер. Твърдоглав много, буен от малък. И ще пристигне след малко. Сега си оставам само по някой бита нещо, нали, през това време, докато дойде. Бате Пешо, кога ще идваш в Търново, искам да се запознаем. Ами кога ще идвам, може би другата, може би по-другата седмица, не мога да отговоря точно. На драго сърце може да се запознаем. Ако някой пита нещо. Влади се вика на карамфил. О, непременно! Естествено, че ще ти се обадя. Между другото, харесва ли ви интервюто с Ангел Генчев? Пишете дали ви харесва. Пише ли някой нещо? Да, всички, да. Да, браво, супер. Голяма кратуна. Лут. Ако може да видят как върви напред-назад, как... Просто му е много важен този разговор. Нямаше как. Ето, върви псува навън. Няма начин, пристига. Ако имате някакви въпроси, докато дойде, задавайте. Аз ще мина даже. Какво? Гледат във всички вътре, лайф ми чака, че си... Сериозно? Интересна работа. Добре, ще постоим малко така, после това ще го изрежем. Бат Пешо, от кой град сте? Бат Пешо е от целия космос, просто и той вече не знае откъде е. Израснал в Търново, ходил в казарма на друго место, стоял в София доста години, живее в Бургас в момента. И можем да кажем, че в момента пребивава временно на планетата Земя. Може да каже, че нещо прекъсна. Коя е най-голямата победа на един щангист, медал или рекордите?
Как и двете са победи. По принцип медала, нали, защото първо, второ, трето място не се взима всеки ден, както и рекорд. И двете. Просто рекорд да направиш, рекорд не се прави всеки ден. Както и медал не се взима всеки ден. И двете неща ти остават като спомени в историята просто. Как би започнал тренировката за покачване на сила като начинаещ? Винаги с загряващи серии, казвал съм. Винаги с загряващи серии. За покачване на сила, нали, правете пирамида, стигнете до максимално, след това върнете на около 80% от максималната тежест и работете. И така до следващия път и лека по лека силата ще ви се покачва. Да, Ангел Генчев обикаля навънка, нещо е изнервен, сега ще каже, сега ще го питаме. Може да кажете за тренировки при възпаление сухожилия на раменете. При възпаление сухожилие обикновенно се препоръчва почивка или правете такива упражнения, в които няма да товарите нещо. Където чувствате болка, не правете това движение. За рамене има милион упражнения. Просто направете това движение, при което нямате болка. И то с леки тежести и почивайте. Почивката ражда шампиона, баба майката на умората и премахва и възпаленията след известно време. Как върви подготовката за предстоящото състезание? Много добре, отлично. За момента всичко е окей. Надяваме се да ви зарадваме и двамата с първи места май месец. Бихте ли казали упражнения за дискова херния? Не мога да кажа упражнения за дискова херния, има си рехабилитатори. По принцип, пак казвам, винаги трябва да се изпълняват упражнения за гъвкавост. Най-важното е човек да е гъвкав и мобилен, за да може да избегне такива всякакви видове травми. Знаете ли някой добър щангист от Стара Загора? Не мога да се сетя в момента сега, не ми се напъва. Кажете нещо за Наим като щангист. Изключителен, просто каквото и да кажа, винаги ще бъде малко за Наим. Просто великан, нали, няма 1,50 м, но великан, огромен. Има ли начин да гледаме състезанието? Има начин, състезанието ще бъде предавано онлайн по YouTube, нали, и отделно мисля, нали, ако имам такава възможност, да се включа на лайв, т.е. да го предавам на лайв в TikTok най-вероятно. И така, има възможност. Може ли да разкажеш някаква история за мутренските времена? Мили мой, ще разкажа много истории за мутренските времена, но като му дойде момента. Ето го, Ачо, нещо беше нервен и ядосан навънка. Не съм нервен. Всичко е завършило добре, крачеше наляво надясно, псуваше малко. Не съм крачил. Добре. Не за по телефона, да, за пред детската аудитория. Да. Питайте Ангел за нещо от 90-те години. Какво например? Защо ангели за? Бандитизъм ли за? И двете. За престрелки, за надбягване с коли от табелата София Перник, който стигне до Ботевградско от табелата първи без дръскотина на колата и взема на другия колата. На писта лесно се кара, но вътре в градско условие без да драскаш колата. Да. Имам 2 спечелени и една загубена. Нещо друго да питам? Бързи и яростни. Ама не е бързи и яростни. Може ли пак подробно да обясните за покачването на сила? Подробно да обясним за покачването на сила. Ето, казвам, първо загрявате. Загрявката е абсолютно задължителна. Загрявате до изпотяване. Задължително, за да избегнете травми. След това започвате лека по лека пирамида, т.е. качвате, нали? Качвате постепенно, зависи, нали, за какво упражнение. Ако говорим, да кажем, за лежанка, 20, 40, 60, 80 и така нататък, според колко са ви възможностите, стигате до максимално. Това касае почти всички упражнения, особено пък базовите. Стигате до максимално. Максимално означава повторение, което може да изпълните само един път, било с помощ, било без помощ. И след това връщате, нали, на работна тежест, 80% обикновено. Добре е да направите, да речем, 4 по 5 повторения, не повече, защото да качите маса. Нали, ако искате сила, правете по 3 повторения и, нали, съответно и максимално.
И след като работите по този начин, задължително ще ви се качи силата. Нали, ако сте нали, дисциплинирани и тренирате редовно, задължително ще ви се качи силата, след това ще стават по-голяма човека, тежестта и дето така. пита, малко дете ли е или голям човек за силата? И стигна с нагоре. Вдигането на щанги ли уби Веско Чолаков? Не. Сега, какви са тези глупости? Не, аз ще ви кажа кой го убил. Убил го е доктор, който е дал Хипократова клетва и в младените е подписал, че няма порок на сърцето. Аз си ги спомням тия работи от много отдавна. Много поздрав на Ангел Чолака от Кардам. Благодаря. По колко грама белтъчини ядеш на килограм маса? Да не ги меря. Това ще я да кажа. Ние не ги Организма, броим. това с тия калории е пълна глупост. Не да значи, кажа аз. в момента ги учат на такива глупости, на които просто... Организмът ти да не е пеш на калории, да работи на пилети. Иванов, много благодаря за обяснението за силата, ще е страшно полезна. Да, благодаря. Не, той Петър Иванов, дали колко време тренера трябва да зададе правилно въпроса, защото ако е начинаещ, не е добра идея изобщо да дигаш штанги, а да тренира Аз със съм собствено казал за стегло. начинаещи, нали? Винаги трябва да започнат под ръководството. Какво мислите за борбата? Невероятен Супер спорт. Невероятен. Познавате ли щангист от Велико Търново? Разбира се. Много щангисти познаваме от Велико Търново. Въпрос за Михаил Петров и Стефан Петров тапата. Ето, Ачо да кажа Много за големи мои тапата. приятели да почиват в мир. Да. Тапата просто го обърках. Аз 207 ли тлас на този тапата? не се спомням вече, ама на... 207 мисля, че става. м, Това за... И... Кой да каже? Една медицинска сестра, не знам, тези доктори взеха много притесняват, особено сега, ари и тогава. Видяла го, какво здраво момче, хубаво, и вместо да му направи тест дали е алергичен към тази опойка или не, който е задължително, тя му направила една свърка и накрая това му коста живота. Не, бе, така е, брат. Така е, ти какво можеш да си помислиш да видиш тапата такова здраво момче и медицинска беше сестра. здрав, Нямам думи. Кажете нещо за Васил Илиев. Казахме в предното интервю. Аз мога да кажа много за Василиев, но... Добре, ти кажи, аз съм казал в предното. Аз отидах на обранец в олимпийска надежда, той беше единственият пълен отличник, може би след него Мажо е бил пълен отличник в олимпийска надежда, всичко останало сме тройка жи, двойка жи, ала-бала и така. И много голям състезател, отрязаха го, прецакаха го ЦСКА за олимпиадата, не го пуснаха, а беше подготвен и можеше да стане олимпийски шампион в борба. Изключителен мъж, изключително коректен и да кажа. Мъжкар, аз казах, за Мъжкар това го с убиха. ценностна система. За това го убиха. Човек с ценностна система. Мъжкар. Аз също съм избухлив и няма да ти пусна аванта, ако ще да се влача по корема, ако не си прав. Но не съм от този тип, примерно, дето ми липсва ценностната система. Напротив, имаме в цялост. Имаме в излишък даже. Познавате ли Васил Маринов? Познаваме го, да, познаваме го. Сега от Сливане е много чест състезател в момента. Аз го познавам, но не само знам кой е. Успех му пожелавам за напред. Пожелавам му и аз. Да. Коя е любимата ви категория в вдигане на щанги? Всички. Хубава работа. Този човек в израстването се минава през няколко категории. Любимата на мен ми е 75. Ражда ли се човек с качества като ваши или ги придобива? Мисля, че се ражда, а пък след това може да ги разви. Не можеш да... За мен първо си го имаш, обаче гени. историята показва, че понякога трудолюбивият човек стига повече. минава той е с талант, но мързелив, който е мързелив. Примерно Александър А ако Романов. ги съчетаеш и двете, нали, талантлив Малко да ги и работлив, съчетаеш, си става. просто номер едно. Румен Теодосиев беше ли добър щангист? Разбира се. Беше от трудолюбивите. Да. Някой от вас бил ли е във ВИС? Аз. Дори за кратко съм бил началник на офис. Аз имам много. И аз приятели, още да съм кажа. в ВИС. Всъщност те вече са почти едно и ВИС.
Стават ли по-добри топ штангисти в света или имат застой в резултатите? Не стават. Няма и как да станат. Да. Имат застой, затова и сменят категориите непрекъснато, защото не могат да постигнат тези високи резултати, които са постигани. Сега химията и техниката са толкова на високо ниво, че светлинни години пред нашите едно време. Но, що смениха категориите, вече за трети път ги сменят. Да. Кога според вас в България ще има олимпийски шампион в тежка категория? В тежка категория. В нашия живот няма да стане. Надявам се Карлос да стане олимпийски в Париж, но той е на 89. Къде е тежка категория? Да, в тежка. Между другото, за Антонио Кръстев, нали, на времето, той имаше рекорд 216, нали, беше в изхвърлянето, който доста години стоя. 217 ли беше? Който стоя доста години, преди да излезе Лаша Талахадзе. Не знам Талахадзе, подобрил му го този рекорд? 225 изхвърли това Лаша. 225 в момента е изхвърли рекорд. Тежка на Лаша. Патронатор, има ли жена и деца? Има. За мен е питат. Имам, да. И жена, и деца. Ангел Генчев може да каже нещо за мутренските времена. Какво ще ви е интересно да ви кажа? Everything. Държавата създаде борците и щангисти, и там, които да са спортисти, образно казвам борците, защото те преобладават на 90%. И създаде ги, направи ги престъпници, първо, защото няма с какво да се занимават и тя не се е погрежала за тях, и те сами тръгнаха да се търсят хляба и реши да ги използва в този момент да контролират хората, да не се надигат на въстания, на стачки, бунтови, глупости, и после в един момент усетиха, че са сгрешили там Луканов и така нататък, и окръжение, усетиха, че са сгрешили. Васко Илиев имаше, и като бяхме на вис, за 2 часа и половина можеше да събере 4000 човека армия, тренирана в национален отбор, не на златни пясъци на това, на плажа, и въоръжена до зъби, с много по-модерна техника, сигурно и американски спецчасти не са имали толкова, и мога да преземе държавата за 5 секунди. Каквото и районно тия насрани газови, те имат пищовчета, и това няма как да се случи, разбираш. Пречи ли професионалния спорт на семейството? За какво да пречи? Какво е мнението ви за Христо Плачков? Много добра тежка за времето си. За неговите години. Аз го познавам. Бего не идвал е там, като съм бил дете. Той е доста по-голям. Какво мога да кажа? Патронатора може ли да каже нещо за висаджийските времена? И какво да кажа, висаджийските времена бяха мъжки времена. Те не са само висаджийски, те са и сикаджийски. Така че изобщо тези години бяха мъжки години до едно време. Това ще кажа. След това станаха курвенски. Защо най-мъжките качества вече не се ценят от жените? Защото... Дали има жени вече, които да оценят? То всичко е въпрос на съдията, в коя лига е там. Филма за Наум, дали всичко е вярно, което са снимали? Аз лично не съм гледал филма за Наим, искам да го гледам, не съм го гледал все още. Той, който излезе сега в... Да, аз отказ съм гледал. Отказ съм гледал. Не съм го гледал, но ще го изгледам. Има ли го? Той не са го качили в интернет. Не знам дали го има на български. Не, той ще го проведе. Но ще го гледаме през всички положения. Днес възможно ли световно спортно майсторство без допинг? Не. Почти невъзможно. Трябва да си възстановяване. Абсолютно невъзможно е. Високо спортно майсторство. Иначе, примерно... Говорим за професионален спорт на млади години. При нас е възможно, нали? Защото при нас е съвсем друго. Момче Цветков пак пише: защо мутрите не застанаха на страната на народа и да му помогнат, а и мачкаха хората? Сега влизаме в някакви такива влизаме в една полемика, където не са да си говорим. Познавате ли Нетко Георгиев борба и може ли да кажете нещо за него? Не мога да включа на първо четене, 100% го познавам, ако е примерно около моите набори или по-голям, познавам всички борци. Нетковци познавам борци, обаче не мога да се сетя по фамилия. Със сигурност познавам Нетко борец, обаче просто не мога да се сетя в момента за фамилията. Няма борец, който да не. Всяка почивка бяхме в залата на национална борба и се борехме. Аз имам
тогава някои известни победи срещу Батанцанов, но съм бил Това по-тежък от казах него. и аз пред теб. Той ако ме е победил 2 пъти, аз съм го победил 10. Така че се залагам. Едните за едните, другите за другите. Бокс е същата работа. Аз човек в залата по бокс, голямата почивка. Задължително се бия с някой боксер, който е по-лек от мене и гледам да му хвана ръцете, че не има бик по главата. Така че няма. И защо? Какво значи да застанат за страната на народа? На кой народ? На простия или на умния? Как да ги разграничим? Как да ги разграничим? Тая тема не е интересна. Защото като е прост човек, той е прост. Той е стадо. На него му трябва чубанин. Не му трябва някой да застава да го пази. А трябва да го би Има ли да му някой кажа друг прави въпрос? това, прави това. България има ли надежда да е в топ 10 с добри щангисти? Не. Питайте Ангел дали познава Павел Бойчев. Те с фамилия много ме объркваш. Павеловци познавам доста. Штангист ли е, не знам как Павел. Все едно някой... Как да... Колко е рекорда на Ангел в изтласкването? 220 на тренировка, но състезание 215. По колко клетки 212. имате макс? 305. Печете? Аз съм като максимално. Поради ред причини, защото Ама този макс е... Кой ти кажа, аз съм штангиста с най-слабите крака. Колко клякам на гърди, толкова тласка. 50 кила, когато бях, имам 180 тройка. Филмът с Ангел Генчев, като го гледахме докосна, обичам този човек без дори да го познавам. Благодаря за което. Малкият, който си гледал там да носи акумулатора. За Генчев, за жалост, много малко хора днес не знаят какво е постигнал. Гледат в момента 12 400 човека. Да, браво, супер. Да са живи и здрави всички. А Пламен Аспарухов познавате ли го? Естествено, да. Казах в началото, че кожата и фифа ме биеха почти всяка Познаваме прочука. се много добре с Пламен Аспарухов. Тук да си клекна. Познаваме се, разбира се. Да. Може и да не се познаваме, но само на двор сме били заедно. Те и след това в разбойническите години. Ами, ако няма други въпроси, лека по лека да... След този филм отидохме до очах да му почукаме на вратата от уважение от Габрово. Според нас има ли развитие в борбата и да продължаваме ли да тренирам? Кой? Момче пише, да, Александър. Според вас има ли развитие в борбата и да продължаваме Естествено, да че има. тренирам? Ама продължавай, разбира се. Нещо, щом ти харесва, не дей гледа дали има пари в това или няма в момента в Не, бе, спорта. борбата има голямо развитие. Газ, Просто, да. тренирай, защото ако няма тренировки и ако си буен дух, примерно, подобен на моя, не. После ще изби на много лоши места. Първо, задължително тренирай. Ангел Генчев да разкаже за Силвестър Сталон и книгата, в която го пише. Да. Това е... това не е книга, това е класация на Силвестър Сталон от 2012 година, от 1912 до 2012. Класация за най-силните мъже на планетата. Там няма Познавате ли щанги и някои така гребци от нататък. това време? Моля? Разбира се, Някои гребци от това познавам, време да. да познавате. Той треньора им беше Бизон ли мисля, че сега постоянно висеше при въжията и те почнаха да тренират. Ето Бухало беше номерът на И май имаше един Бизон. Защо спорта в България няма гласност? Защото политиците не Такава дават. ни е държавата. Затова, Политиците не дават, защото няма мажоритарна система. Защото те казват в листите кой да бъде, партиите. В листите не се слагат хора, дето. Защото спортистите тренират, отиват, развяват българския флаг и никой не чува за тях. Кой град притежава най-добрата школа за млади таланти днес в България? По какво? Щанги? Ангел Генчев, спортува ли синът ти? Да. От 3 години играе баскетбол, ходи на състезание. Нищо, че джуджекът мен е много добър. А сега в събота, дето мина, на ябланица на пистата по мотокрос, взехме лиценз. Лиценз за мотокрос. И сега ще вляза в големи кахъри, че на 22 на Севлиево на пистата април има състезание. И трябва да му... Ще го базикаха, че с китайски мотор. Сега ще му купя най-добрия мотор в homologиран за световно първенство. От един баща от правец, го купил за сина си, а пък бащата е много висок, сина за 6 месеца
порасна 12 см и мотора вече е нисък. А направим да си бе майката. Няма по-добър как За школата в Червен бряг какво ще кажете? Сегашната по щанги. Не знам, пише само това. Добра школа, много, нищо. много добра, докато беше Илиян Илиев леко му пръст, сега нататък пак се надявам, нали, да продължат по същия начин. Ангел ще покаже едно салто. Сега може би на световното в Полша. Да. Есента. Покажа малко да ослабна, че ми е дебелял газа и корема и тежа. Се спища. Много да не мога да съберат височина. Не мисля, ако направя световен рекорд, не мисля да направя едно салто. Ще му върна малко внимание на салтото. Малко коремчето трябва да изчезне. Не малко, 4-5 кг. Патронаторът наскоро каза, че се записваш на борба. Успя ли? Не съм, сега се готвя за европейско първенство, не с Ангел ще ходим на европейско първенство в Ирландия. Кога има световно за борба? Мисля, аз им казах на предния път, че мисля да потренирам малко борба и да ходя на европейско световно. Аз няма да тренирам. Аз освен заслужен майстор на спорта по щанги, съм и кандидат майстор на спорта по джудо. Така че, Какво мислите за Ариф Маджид? Ариф Маджид се надяваме да е добър, какво мислим, ние няма никакво добър значение. президент на българските Какъв щанги. ще бъде, ще Да. покаже времето и делата. По делата му ще го надяваме. познаеш как. Да. Аз не го познавам, какво мога да кажа. Генчев има ли медали освен от щанги? Но втори на републиканско съм по джудо. Имаме на рали младост трето място. Ралиджия бяга за 6 месеца от низма. Похарчих 90-та година. Купих лавата от Ангел Евтимов лека му пръст. Бегачката да се направя. Купих я за 9, за 6 месеца ми струваше 92 на уния пари. На истинските. Един апартамент струваше 6300. И много скъпи рали спорт и просто не ми издържаха. Какво мислиш за футбола? Уникален спорт. Сина ми го обича много, просто в Търговище малко, сега нямаме закрит стадион, зимата как ще пусна детето и изиграе навънка. Няма как да стане. Господин Генчев, ако не беше салтото, щяхте ли по друг начин да се развият нещата? Не. Ако не беше руския кораб самолетоносач, може би с дивата си глава и с толкова пари едновременно с това съчетание, можеше и да съм умрял много отдавна. Не знам как ще да се развият. Ако не ми се беше родило дете тогава, аз нямах брак с жена, защото бъжете ми даваше свиждане, не да се женим изобщо, да не забравим. Докато не мине Олимпиадата, аз ще да избягам в щатите, понеже много обичах щангите. И там щяха да ми дадат, ти вика си хванат, американски посланник ми казва, ти си хванат като българин, като американец не си наказан, точка. И аз викам, ще мога да дигам с 6 месеца щанги, разбира се, там сме, на постата, щангите ми бяха животи. Аз имах... Те пак са ти. Пак съм, ама и страдам живота. Въжията, лека му пръст, прибирам го там, къде снимаха филма, на едно републиканско, я дигам там с матка жиски диско и аз го вземам на стоп надолу, викам, не на стоп и аз на стоп. Да го закарам до Копитул, земляци от Хасково беше заедно. И да се прибера с теб, викам, давай старши. Но викам, не знаеш, колата се пуши, викам, те ги забрави едно време. Той вика, че аз вика, даже и вино пие, вика, откакто се разболях с Ланска воя. Сега, викам, добре, малко се закъсняла, но карай, по-рано трябваше да почнеш, нямаше да фане нищо. И си го дрънкаме по пътя и вече не като състезател и треньор, наравно си говорим и той вика, добре, ти, вика, какви... Аз така възех със световната купа на Олимпиадата. Ще само лоста да отида да дигна 20 кг и 25 000 $, си вземам и отделно там, те са официалните от държавата. От Полков отделно на ръка за световни рекорди. Евроспорт идва и прави, там няма и допинг контрол, мога да им направя 30 световни рекорда. Мога ги бия от сутрин до вечер. И викам, исках да ставам 16 пъти на световната купа, му гледат и казва, шегуваш се, викам, не, 4 пъти олимпийски шампиони, там 10 на 12 европейски световни титли, той и как ще стане така? Той до 36-7 години, той и бие като магарите. Към аз на 40 години тласнах 180 кг и спряха да забраниха ми да дигам като нормален. Сложиха таван федерацията тогава
не се коментира това, че ме изнервят много. И забраниха да дигаме. Стоица беше. Аз ставам втори на републикан, Стоица в първи. Той момчето много право. Ама аз съм дядо на 40-41 и сложиха савак на едното. Да, не са го пребал, бе. На едното състезание стана втори, той стана първи, а другото го нямаше след световно или нещо. Забраниха да участвам, над 40 години вика няма да участвате. Вече си минавате ветерани. Вика, моля, който и ветерани. 35 нагоре ветерани. Сега вече се Нетко Първанов. Да. Нетко Първанов, да не познавате. Тия фамилии, братко, Нетко си сигурно не знам, може и то да познавам. 100% го познавам, ако ще английски, как няма го познавам. И познавам и още милиони хора. Колко скъп спорт е вдигането на щанги за за нашата страна е, че нямаме силен състезател в тежка категория. Не е скъп спорт. Най-ефтиният спорт е. Това най-ефтиният, който трябва една щанга, тя е вечна и ни обувки 5 години. Най-ефтиният спорт и въпреки това няма пари за него. Да. Което е направо... Те са уникални. Господин Генчев, с ръка на сърцето, днешните школи, спортни, имам в предвид, имат ли шанс да се докажат някъде? Може би има такива, които имат шанс и има и такива, които ще имат след известни промени в политическата установка изобщо след държавата и частично в света. Генчев на колко година? Сега ли? 57-та кара. Как бе, 55, Аз съм 56. Аз ще стана на 55. навърших и карам. 67 навърши. Аз съм ама 68. аз съм януари месец. Какво като ще януари? Навърших 67, 56. аз съм 68, сега ставам на 50. Въпрос към господин Гечев. Човекът във филма, който го вива в одялото за сваляне на килограми, вие ли сте? Не. Въпросът Не, човек е Севдалин Маринов. Севдалин Маринов е там. Дико. Да. Мен ще ме убиват по дяло. Аз имам гъс, мога да стои прав. Не съм препадал нито едно салото. Аз съм свалил доста повече от кръпов. Тогава за олимпиадата му говорите. Всъщност никога не съм чул някой да е свалял повече от мускули. 12 кг е половина. Защото там имаше... Колко време е течела и това? Имаше едни хора, имаше едни хора, които меряха дебелината на кожата и изчисляваха мазнините. 0,0 майната си. Няма. Как се сваля от мускули? Знаеш, ако не беше Сензатев, аз казах по-рано, никакъв шанс да сваля кръвя. Една система ми вкара китайска с само ориз да ям, безсолен, задължително безсолен, колкото искам да ям и вода, ако искам кофа да пия. Когато няма вътре сол и само ориз и вода, съвместимостта, буквално и 5 литра да изпиш, след 45 минути ги изпикаш. И махаш мазнините. Ако не пиеш вода, не махаш, сваляш от мускула, сваляш от водния баланс. А тук сваляш мазнините, изкарваш ги. Аз нямам никой да изкарвам, ама изкарай ги. И бами са майката. И кореш и руснаците, то свалял много. Не фурентрил, ще го фанем, бе. Защото фурентрил се излъчва 6 часа след вземането. Разбираш? И нали, ако искаме друга, трета проба, успорваме в международен съд Хага, Мага, на майка и путката там не ги знам. Примерно, ако беше анаболен стероид, както бяха написали отгоре, отиваме в независима лаборатория, аз съм на пикнята, айде, ще да дойдат другите тук. Примерно, кой ще стане? И поправили това, сложили долу в резюме, то се излъчва от организма за 6 часа и край. Не, те са нагли. Виж, даже аз ги разбирам сега. Велика сила като... Добре, ще има ли шампиони при ветераните в двете категории или няма да има? Категории? Нашите категории. За нас ли? Да. Че ако не сме окоцели, ослепели, нещо, не знам, сме живи и здрави. Кой ще ни би те на младини, не са не били, как ще ни бият сега? Те да не са побъркали. Макар че един... в Нова Зеландия това не вика. Америка фър! Видява, че ще удари кръста, ни мърда, не загрявам за шласкането. Викам, настран кубинец, на руски му вика. Ти какъв американец, си натурализиран, той е олимпийски шампион. Натурализиран кубинец. Ама каква Америка ще бат путката майна и сега ще стана. И без да загрявам. Първият опит го, само пробвах дали ще да не ми се чупи гръбнака, пробвах и ги пуснах 222.
той тласна 210-12. И ме води при свърнането, трябва да го Чакай тласна сега, много. ти ми говориш за Нова Зеландия. Май не беше за Нова, къде беше? 125 беше на Къде Нова беше той? Зеландия. Не. Той в Унгария ли? Не знам. Не, в Не, Испания. в Испания. В Испания се удари в Испания, тлъст. в Испания. Ще да правя стоен рекорд, да свалях и ба майката и на третия опит излизам, той вика, не можеш. Вика, след малко ще плачеш. Ама рива със сълзи търкаля са като мангари там. Викам, Америка фърст, фърст. Само че два фърста. Ако има шанс да се върнеш преди 20 години, би ли променил нещо? Нищо няма да променя. Харесвам си живота. Много изключително тежък. Щеш да ми е скучно, приятел. Щом съм оцелял, добре. Здравей. А сега вече Азис ме върна в живота. Борец ме върна. Ама не певеца, не певеца. Азис на Квинс. Агро, кокошките. Пелеван Азис, не. Да. Не другия Азис, но другия Азис, Той той аз. е другия, да. Другия се знаем с него, но няма как да ме върне към живота. Точно, да. Азис ме връща в реалния живот. Смятай, борец за втори път ми помага, да не се налага трети път. Това време аз направо осиротях. Аз мисля някакви заключителни думи. Мисля, че беше много добре мина този лайф. Мисля, че някакви заключителни думи. Какво ще пожелаеш на хората, които ни гледат? Все пак колко са? 12 000 каза, колко хора ни гледат? 13 200 човека. 13 200 човека ни гледат в момента. Какво ще им пожелаеш? За което на хора, обичайте се, не мързете никого. Жор Симеон го е казал. Опитай се да разбереш хората, но не ги мързи. Ако имате приятели, не им търсете косурите. Обичайте ги с косурите, защото това го чух от Азис, на турска приказка е, но като приемеш някой, приемаш го с всичко. С доброто, с лошото, с всичко. Така че не си товарете главата с глупости, с такива, с злоби, зависти. Това отнема страшно много енергия. Никога не съм се занимавал с това, но съм виждал хора как изгарят душите им, изгарят и те изгарят след тях. Човек без душа не може да живее. И не може да бъде щастлив, може да има всички милиони на земята, но сега да питаме Бойко Борисов щастлив. Не е щастлив. Браво, много ми хареса. Браво. Само 216 човека гледат в момента, 13 600 са лайковите, защото тук разни господа много ги заболя, нали, като казахме, после глуповите коментари. Давай, Добре, стига. Добре, да пожелавам да са живи и здрави на всички. Да им кажа нещо и на тях. Да са живи и здрави всички и изключваме.